Варненският художник Николай Русев и съпругата му Марина Варенцова Русева откриха своя изложба в галерия Ровър в град Пазарджик на 17 ноември. Николай Русев и Марина Русева са възпитаници на Руския държавен педагогически университет Херцен със специално живопис и график. Двамата имат над 30 съвместни изяви. Творците бяха представени от пазарджишкия художник Васил Петров на предварителна пресконференция.